Специалният прокурор Робърт Мълър, разследващ руската намеса в американските президентски избори през 2016 година, предяви нови криминални обвинения срещу бившият ръководител на предизборния щаб на Доналд Тръмп Пол Манафорт и руският му бизнес партньор Константин Килимник, съобщи CNN. Екипът на Мълър посочва, че Килимник е в близки връзки с руските спецслужби. Спецпрокурорът е повдигнал срещу Манафорт и Килимник две нови обвинения за възпрепятстване на правосъдието и сговор за на правосъдие. Второто обвинение е свързано с опитите на двамата да повлияят на показанията на свидетели по разследването на руската афера. Става дума за хора, с които Манафорт е контактувал, докато е работил за проруската партия на регионите на бившия президент на Украина Виктор Янукович. Свидетелите са дали показания пред Фебере, че Манафорт и Килимник са се опитвали да ги принудят да излъжат за характера на тяхната дейност. По-рано през седмицата Робърт Мълър повдигна срещу Манафорт за натиск срещу свидетели. Той е заподозрян в паране на пари за периода, през който е бил лобист на партията на регионите на Янукович и за укриване на данъци. До съдебния процес Манафорд ще остане под домашен арест.